много скръб ще имат праведните и от всичко ще ги избави Господ. Летописите показват, че Киприян е преглътнал унижението и обидите, причинени му преди години от московския княз. Митрополитът постъпва с довчерашния си гонител като истински духовен пастир. Светителската му мисия го издига над всякакви лични чувства. Киприян лично благославя княз Дмитрий, преди да тръгне на бой срещу Мамай. Князът дойде при своя отец, митрополит Киприян, търсейки прошка и благословие. Митрополитът го опрости, благослови го, осени го с честния кръст и го порази с светена вода. И изпрати множество свещеници и дякони при портите на Москва да благословят всеки, за да може всеки войн да получи неговата благословие и да бъде поразен със светена вода. Великият московски княз е знаел, че не може да победи врага без духовна благословие. И за тази благословие, както е известно от много източници, той моли московския митрополит Киприян. Запазени са дори уникални изображения на това, как войните на княз Дмитрий Донски са благословени за боен подвиг именно от митрополит Киприян. Московският княз Дмитрий разбива войските на Златната орда с молитвената помощ на Сергий Радонежки и на митрополит Киприян Българина. Одержав кръвопролитнейшем сражении, след като геройски побеждава врага в кръвопролитно сражение, Дмитрий Донски с целия си воински обоз, в който имало много тежко ранени в битката на Куликовското поле, на път за Кремъл, се отбива първо в Андрониковия манастир. И ние знаем, че тук, край стените на Спасо-Андрониковия манастир, той е бил посрещнат от митрополит Киприян, който благоговейно целунал кървавите рани на руските войни, а тези от тях, които не могли да доживеят, за да видят отново стените на родния град, благословил да бъдат погребани тук, край стените на Спасо-Андрониковия манастир. Спасо-Андрониковия манастир е едно от местата, пряко свързани с светителстването на Киприян като митрополит на цяла Русия. Той изгражда главния храм, който е оцелял въпреки превратностите на времето. Силно обикна митрополитът това свято място и се стараеше всичко да прави за неговото благолепие. И даде от своята хазна за съграждането на Божия храм, защото живееха тогава хората бедно и под гнета на неверните татари, и само дървени църкви се строяха по цялата руска земя, освен в Новгород. И се възрадваха всички християни, като видяха дома Господен, изцяло от камък съграден в името на неръкотворния образ на Спасителя, в обителта над река Яуза. И дори неверниците се дивяха на красотата на този храм. След съграждането с благословията на митрополит Киприян, храмът е изографисан от прочутия руски иконописец Андрей Рублев. Днес тук са запазени едва няколко орнамента, поставени от неговата ръка. Святитель Киприян, он очень хорошо известен не только своими... Свети Киприян е много известен не само със своите литературни трудове, но и с духовната си грижа към такива изтъкнати майстори и живописци, каквито са били Андрей Рублев и Теофан Грек. Именно под духовното пастирско ръководство на свети Киприян, преподобният Андрей Рублев успява да създаде прочутите днес в целия свят шедьоври, образа на Светата Троица, иконата Архангел Михаил с деянията му в Московския Кремъл и други творби. Тези негови образи, тъй дълбоки със своето богословско, със своето духовно съдържание, са можели да бъдат създадени само по пътя на исихията, на духовното подвизаване и под ръководството на архипастир.
Митрополит Киприян обичаше често да беседва с преподобния Андрей по духовни дела и свещеното изкуство на иконописанието, тъй като много години преживя нашия отец Киприян на Светата гора Атонска и в Цариград и в Търново и познаваше мнозина зоографи и духоносни мъже. И предаваше на преподобния Андрей това, което знаеше, за полза в свещеното образописание. Заставайки пред образа на Светата Троица, ние не бива никога да забравяме не само за нейния вдъхновен създател, преподобния Андрей Рублев, но и за онзи, който е благословил създаването на този образ, за митрополита Московски и на цяла Русия, Киприян, чудотвореца Московски. И ето, че той стоял с войските си на 100 км от Москва. И тогава митрополит Киприян, разбирайки, че руските хора не могат да се надяват на никаква друга защита, изпраща извънредно духовно пратеничество в град Владимир. Именно митрополит Киприян накарал тогава всички да си спомнят за небесната помощ, която можем да получим, ако се обърнем към чудотворните образи. И по неговото благословение в Москва е донесена от Владимир чудотворната икона на Света Богородица Владимирска, която е паладиум, закрилник на руските земи още от времето на Киевска Рус. Свети Киприян напълно е осъзнавал, че сърцевината на духовния живот е литургията. И затова едно от незабравимите му дела е редакцията на Божествената литургия. Тя така и се нарича — Киприянова редакция на Богослужебния устав. Заедно с промяната на литургическия устав, същинската Киприянова реформа, настъпват промени и в руския иконостас. Благодарение на свети Киприян в руските църкви се появява така нареченият висок иконостас, с изображение на фигурите в цял ръст, за разлика от преди, когато светиите са изобразявани до кръста. И разбира се, най-възхитителният образ, и бих казал, доминантата на този висок иконостас е образът на Христос Вседържител. Върху икона на Христос Вседържител митрополит Киприян повелява да бъде изписан и неговият образ — на смирен архиерей, който се покланя на Бога, целувайки нозете му. През целия си живот българинът от Търново се опитва да бъде истински духовен пастир. Пренебрегнал личната си изгода, загърбил материалния свят, устремен с делата си единствено към Всевишния. На това учи и своите духовни чеда.